Здравейте отново с Forex Mania. Ще ви кажем сега какви са двойки, които ние в момента търгуваме, какви интересни идеи има. В момента съм отворил позиции в паунд долар и в долар иена, но преди това нека започнем с еврото, понеже знам, че това си е най-търгуваната двойка. Вие най-вероятно имате позиции тук. Доскоро и аз имах, между другото, за къса позиция, но когато пазара се върна отново в мястото ми на вход, аз се затворих. Често казвам, не знам дали това е правилно или не, но идеята тук е, че търгуваме ендинг. Ето това нещо по напредналите от вас, тези, които са били на курса ни, примерно, сигурно забелязват, че тук имаме три поредни нови върха. Има си място и ендинга, между другото, ако е такъв. След тази консолидация, триъгълник, може да последва ендинг и това да бъде една тройка, която да се събере. Тоест тази идея предполага еврото да отиде поне минимум до 1.08, но като цяло, понеже влязохме тук на това връхче, много време цената циклише, тук когато тръгна нагоре, нали. Така и така не успях аз да придобия някаква увереност, че съм на прав път с тази идея. И в крайна сметка реших да не рискувам, затворих си на около нулата на малка печалба, направо не се брои. Иначе скочих на една друга идея, която също модела, така се каже, е нарисуван добре. Нека видим как ще се развие. Идеята тук е да имаме приключила корекция при паунда, да имаме А, Б, С, Хикс, ето тази консолидация къде е Хикс, това триъгълниче, понякога Хикс е в триъгълник, и тук обръщаш триъгълник, който да бъде А, Б, С, Д, Е, т.е. аз влязах, когато вече тази последна Е вълна, ако това изобщо е модела, разбира се, мина така доста над 62%, всъщност имало е много по-добър вход, но откъде я знае човек, че това така ще стане. Важното е, че в момента пазара така успя да падне и то сравнително остро. Между другото, в 3.30 има новини. Ще видим как ще се промени пазара тогава. И тук идеята е, аз цялата корекция да приключва, да находим доста надолу. Стопа така или иначе е достатъчно малък, за да се пробва. А при еврото, ако тук спада продължи, направи дъно под това, надявам се, че все пак някаква възможност ще има да се влезе, макар и много по-късно и с по-голям стоп от това, което ние се бяхме пробвали да правим без сигнал да го търгуваме. Друго интересно, долар иена. Тук има един триъгълник, който също смятам да търгувам. Вече го направих даже. А, Б, С, Д, Е вълна. Вижте как всичко е корективно вътре в този триъгълник. Всичко е в някакви тройки. Сега Е вълна също се надявам да е такава. Мислих, че тази средна ще тества, между другото. Може и да видим това преди да падне цената. Защото поне на много малка графика не изглежда, че всеки момент ще се забие надолу, по-скоро ще направи ново връхче. Но стопа съм сложил на минимума, там където се разваля идеята. Точната му стойност е 13.04, а пък таргета е доста надолу. Трябва да се има предвид тук, че може да се очакват такива резки движения, като вчерашното. Централната банка на Япония се говори, че се е намесила на пазара. Но мен това не ме представя за посоката надолу, защото като цяло, когато има интервенции на банки, те са против цялостната тенденция на пазара. Един вид доказват ти, че си в правилната посока. Просто могат да те изкарат от пазара, да те задействат стопа. Това трябва да се внимава. Но, да, де-факто с моите малки позиции, това е риск, който съм склонен да поема. Няма как да фалирам сметка с 0.01. А пък модела си е хубав. Така че това са моите съображения. И като цяло това беше накратко това, което следим. И очакваме новините в 3.30. Да видим дали няма да развалят идеите или пък напротив ще ги направят още по-атрактивни. Всичко добро от мен.